Елеонският хълм. Подир него отидат и учениците. И като дойде на мястото, рече им: молете се да не изпадете в изкушение. И той се отдели от тях, колкото един хвърля и камък. И като коленичи, молеше се, думайки: Отче, ако щеш, отмени ме с тази чаша, обаче не моята воля, но твоята да бъде. И яви му се ангел от небето и го укрепяваше. И като беше на мъка, молеше се по-усърдно и потам му стана като големи капки кръв, които капеха на земята. И като стана от молитва, дойде при учениците си и ги намери да спали, понеже очите им натегнаха за сън, и рече им: защо спите? Станете и молете се, за да не изпадете в изкушение. Докато още говореше, ето едно множество и този, който се наричаше Юда, един от 12-те, вървеше пред тях, приближи се до Исус, за да го целуне. Исус му рече: Юдо, целувка ли предаваш човешкия син? Така Исус Христос бе предаден в ръцете на религиозни свещеници, книжници и фарисеи. А те го предадоха на Пилат. А войниците го биеха, измъчваха най-жестоко и му се подиграваха. И когато Пилат го разпитваше, не намери нищо от това, което го обвиняваха религиозните свещеници, книжници и фарисеи. И понеже юдеите имаха обичай на всеки празник Пилат да освободи един затворник, като желаеше да освободи Исус, но целият народ единогласно изкрещя: пусти ни Варава! Пусти ни Варава! А този го разпни! Разпни го!
И Пилат изпълни искането им. И предаде Исус Христос да бъде разпнат за целия свят, като бе се разпнат на кръста и умря. А един от затворниците, един от войниците, за да се убеди, че Исус е умрял, го прободи с копието в ребрата. Веднага изтече кръв и вода. И ето един човек на име Йосиф, който беше съветник, добър и праведен, отиде при Пилат и поиска Исусовото тяло. И като го сне, обви го с плащеница и го положи в гроб, изсечен в скала. И беше приготвителен ден и съботата настъпваше. А в първия ден от седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, носещи аромати, които бяха приготвени. И намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И когато бяха в недоумение за това, ето застанаха пред тях двама мъже с ослепително облекло. И обсети от страх, те наведоха лицата си до земята. А ангелите им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея. Той и някои жени измежду нас ни смаяха, като отишли от зарана на гроба и не намерили тялото му. Дойдоха и казаха, че видели и видение на ангели, които казали, че той бил жив. И когато говориха за това,
сам Исус застана посред тях и каза им: мир вам! Но понеже те от радост още не вярваха и се чудиха, той им рече: имате ли тук нещо за ядене? И дадоха му част от печена риба и меден сок. И взе да яде пред тях. И рече: вие сте свидетели на това. И ето аз ще изпратя върху вас обещаното от отца ми, а вие стойте в града Ерусалим, докато се облечете с сила отгоре. И ги заведе до едно място срещу Витания. И дигна ръцете си да ги благослови. И като ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето. И те му се поклониха и върнаха се в Ерусалим с голяма радост. И бяха постоянно в храма, хвалещи, благославящи Бога. Амин! Исус